И да, точно така. Както правилно видяхте от интрото на видеото, имаше масов бан Wave в CS2 поради новия Armory Pass. Пострадаха известни ютубъри, стримери, като Sparkles, кой беше, Arrow и още доста ютубъри като Anomaly, по-известните. Затова мисля, че имаше доста голям бан Wave в CS2. Така че пачнаха го между то глич. Пачнаха го и се надявам за вече да няма бан Wave. Общо взето, ето в това се състои, нали, глича. Поправят, тук застават и просто се ръгат с ножки. Общо взето е това. И сега ще ви демонстрирам какво става, ако нарушавате правилата. Това става. Сега ще те банат. Мисля, ще те кикнат. Да, ето. Демонстрирах ви. Vote off. Така, мисля, че нагледно ви показвах какво става. Общо взето, горе-долу в това се състоеше глича. Просто влизат в един сервер и се спамат с ножовки. Да, нали. Следващия, който е баннат, е Arrow CS, нали, ако не го знаете, Arrow. И сега ще видите видео. Общо взето не става веднага, нали, да ви баннат, изисква се някакво време. Общо взето Arrow го баннаха, мисля, че в същия стрим, то става на стрим това. И да, мисля, че там му е грешката, защото го прави на стрим. Но и да не е на стрим, пак ви банват, просто заради експлойт. Нали, ще сложа снимка да видите на екрана. Общо взето става заради експлойт, не заради някаква причина, просто става заради това, че използвате глич в играта, който не е регламентиран. Общо взето, като ползвате гличове, експлойтове или бъгове в играта, може да пострадате с бан, както виждате случващото се. Сега не знам дали са баннати, не съм видял, но мисля, че ще ги баннат. Няма как да ги баннат за една година, нали. И то друго общо взето не знам какво да говоря още. Това е, просто си пострадаха с един бан Wave. И това е, мисля, като използваш гличове в играта, с ясното намерение, че ще те баннат, го правиш, не знам защо. В смисъл, разбирам, че е заради контент, или просто да си нафармиш точки по-бързо. Окей, но трябва да си понесеш последствията след. И това от видеото, ако ви е било полезно, информативно и ако сте научили нещо ново, лайк, subscribe за още такива видеа и чао!